И самата омпраска е такова, като на вълни стои. Като какво? На вълни. А, вълни. Тъй. Ще изчаквам където трябва, да можеш да се сменяш тук. Айде, се видим после. Само напред никъде няма да се отбиваш. По етаз пътека. Има една друга пътека, но ние сме по тая. Издържах като и на болнище. Да не отрема жалбата. Това е идеално. Ами да, ти имаш тренинг вече. Ай, какво ще чакам някъде пак.
Той е по хайдушката издържа. Сега след малко ще стане бая стръмно, да знаеш. Надолу. Да, да. Окей. Айде до после, пепсик. А, тото и било, бе. Аз съм се объркал нещо. До тук сме, пепсик. Вече сме на другата пътека, на кутелка която и. Аз съм я позабрал тая пътека. Е, виж, табелите са тук. Виж. Да. Ами како, може би най-долу ще се видим вече. Само направо, нали? Да, само направо, то друго няма. И внимавай, че бая стръмно стана някой път. Айде до после. Приятно вървени. Ей,
Здрасти!